FJD Trion S1. Облаци от точки на колела. Комплекта съдържа база за монтаж върху автомобил, лазерен скенер, GNSS приемник, щок, батерии и аксесуари. Почистете повърхността за монтиране преди използване на вакуумните дюзи. Заключете дейталогера и плъзнете тялото на лазерния скенер върху платформата. Подравняваме и пристягаме щока за монтаж на GNSS приемника за диференциални поправки. Монтираме захранваща батерия и кабелна комуникация между скенера и дейталогера, а след това се уверяваме, че е осигурена комуникация и с GNSS приемника. Инициализираме GNSS-а първо, а след това и дейталогера. Уверете се, че сте с последна софтуерна и фърмуерна версия на приложенията за скенер и GNSS. Свържете се с приемника и създайте нов проект с подходяща координатна система. Изберете оператор за диференциални корекции и дефинирайте параметрите за достъп. Потвърдете параметрите до получаване на съобщение за успешна настройка. При достигане на фиксирано решение, пристъпете към режим Measure to Scan, а оттам само с едно плъзгане стартирате записа на траекторията. Стартирайте приложение Trion Scan и се свържете с вашият скенер. Ако не сте го свързвали към това устройство, досега преминете към съветника за свързване и го следвайте указанията. В горен десен ъгъл има икона с сателит, която, щом изберете, изкача нов прозорец, указващ статус на решението, брой проследени сателити и координати. За заснемане кликнете върху бутон Scan и въведете име на проекта, като инициализирането на системата отнема до 15 секунди. Инициализацията на SLAM алгоритъм и RTK корекции се изпълнява чрез шофиране в различни направления, като обратни завои, шофиране с кръгови движения или други направления, различни от линейно шофиране. Този процес може да отнеме до 90 секунди, като при успешна инициализация се индикира съобщение. Сега можем да започнем сканиране, като скоростта на сканиране зависи от желаната подробност и е препоръчително да не надвишава 30 км в час. Обработката в софтуер FJD Trion Model започва с Point Cloud Mapping и правилно указване на модела на скенера. Също така трябва да сложим отметка върху RTK Fusion и избора на превозно средство в режима, което прилага директното георефериране на проекта ни в избрана координатна система. Събраните данни могат да бъдат отсветени посредством панорамна 360-градусова камера за още една визуализация към облаците от точки. Свържете се с нас за повече информация на geovara.com.